Това, което току-що получихме, е писмо от тях, които ни отказаха срещата. Ние току-що бяхме поканени за 5 часа. Другото най-важно е, че на 12 избитаме ГЕРБ. ГЕРБ си отиват! Иска да ГЕРБ си отидат, нали? Не, ние продължаваме утрешната. ГЕРБ ви страхуваха 4 години! Страхуваха ли ви ГЕРБ? Среща е с БСП. Отиват си! И продължаваме да говорим с всички, които са готови по тези важни въпроси за държавата. Приятели, искам да знаете, че лъжите им, че ние се коалираме с тях за една огромна лъжа! Да, писменият отказ от ГЕРБ за коалиция с Пеевски с ново начало е добро начало, но това... Ние няма да се коалираме с ГЕРБ! ГЕРБ си отиват на 12-ти! Не сме заменили никой за враг. Това, което и колегите казаха, на думи се наслушах. В нас, не се съмнявайте в нашата искреност, не се съмнявайте, че ние ще застанем зад вас. Изборите и чакаме Бойко Борисов да ни покани. Така че той е на ход, както го казахме няколко пъти.